Знаеш ли какъв е човекът, който никога не се отказва? Гори здраво във всичко, с което се захване. Вярва в себе си и твори със смелост и железен характер. Като Мария от Пумт, истинско огън момиче. Мария е артист преди всичко, но основното нещо и моята страст, това с което се занимаваме, е да събирам стари мебели и да ги трансформирам в мои творения. Железният характер може би се прояви преди 10 години. За пръв път опитах да работя с метал и адски много ми хареса. Нью-Йорк беше едно страхотно приключение. Аз просто реших да запиша на арт училище, в което учих скулптура от метал и скулптура от дърво. От 2010 година основахме работилница Пункт с още двама мои приятели, Петър и Ивайло. И от тогава се занимаваме с така наречения upcycle. Той първо много ни хареса Хижа Септември и видяхме колко много труд е положено там и усилия, и видяхме, че тия хора всъщност и те като нас имат страст към това, което правят, което е много важно. Но също така и железен характер. Има нужда все повече от такива хора и затова смятаме, че трябва да се подкрепим. Стигнахме до идеята да направим една стойка за колела, обаче която да не е само стойка за колела, а и да е същото време пейка и да има няколко функции. И тази пейка всъщност има една облегалка, която ще са едни стилизирани планини, които всъщност по тях ще могат да се закачат и неща. Така че това ще е пейка, стойка за колела и закачалка. Материалите са основно метал, но има една дървена част, защото според мен комбинацията между метал и дърво е много интересна, тъй като метал е студен, а дървото е топло. Протекта подкрепя хората с железен характер.